Защо Мартин Петков доминира в размените и спечели войната срещу Поерас? Мартин Петков спечели срещу изключително коравия бурак Поерас с воля и сърце, но и чисто технически българинът се доказа като по-добрият боец. В първия рунд Мартин наказва турчина със свой специалитет. Петков пуска десен прав в тялото и сваля нивото си, с което избягва десния на турчина. Бурак удря хаотично и е в лоша позиция без никакъв баланс. Лявото круше на Петков го изпраща в нокдаун. Ситуацията се повтаря системно. Двамата кръстосват десните, но Мартин запазва центъра на тежестта си стабилен, докато Поерас отново е наклонен и извън баланс. Ударът на Петков стига първи и нанася повече поражения. Във втория и третия рунд бойците влизат в тежки размени, като и двамата имат силни моменти, но компактната структура на българина е ключова за победата му. Петков атакува и държи ръцете си близо до главата, а раменете вдигнати, което го предпазва от повечето атаки на Бурак. В същото време турчинът е безотговорен със защитата си и си понася последствията. Особено при лева кука в тялото, той постоянно накланя оста си, губи баланс и Мартин за пореден път го наказва с ляво круше. До края на зрелищната битка Мартин продължава да е по-прибран и ефективен в размените. Ударите му с по-къса траектория изпреварват тези на турчина, а позицията на тялото и ръцете дори в дълги размени остават добри и го предпазват от повечето удари на Поерас.